Здравейте, приятели! Както разбрахте, казвам се Иван Тодоров. Представител съм на Център за междуетнически диалог и толерантност Малипе, Велико Търново. Това, което до сега се изговори, е прекрасно. Но аз съм представител на една такава организация и на една част от българският народ, от български граждани. Това са ромите. Не може, преди да се усетим, преди да разберем, че сме български граждани, не може да станем европейци, при положение, че не сме български граждани. Това е една от мисията на Център Амалипе. Когато нашите съграждани роми в страната излизат навън, те трябва да се подготвени. Но ние не сме толкова голяма организация, за да може да контролираме абсолютно всички в страната. Напоследък сме свидетели на много неща, което става в страната. Е това напрежение. Последно, ако щете, Гърмен. Но не знам защо винаги пред избори се получава това нещо. Това нагнетяване между българи и роми. По принцип за тях се говори само 40 дни преди избори или 2 месеца и 4 часа след изборите. Мине през конференцията в НДК и до там. Да, те са лесно манипулируеми, лесно купуваеми, лесно продаваеми. Една от целите на Центъра Малипе и на други НПО-та е тия хора да се образоват, защото това е основното и може би най-важното нещо. Най-важната крачка за в бъдещето, което трябва да се направи. Но тук има и нещо друго, защото се говори само за лошото, само за отрицателното на тази група хора, български граждани, като им се приписва абсолютно всичко и под общ знаменател слагат всички български граждани от ромски произход. Затова аз искам да ви кажа кои сме ние и какво прави Центъра Малипе. Добрите практики за ромите, които почти много малка част от българското общество знае какво става. Много малка част от българското общество знае, че примерно 400 деца учат в медицинските университети на България. Много малко хора знаят, че имаме поне по 30 студенти във всички вузове, български вузове и в Софийския, и в Търновския, че и повече. Много малко хора знаят, че имаме преподаватели университетски, че имаме държавни служители, но просто за тях не се говори. Затова Центъра Амалипе, една от водещите ромски организации, която работи за равноправното интегриране на ромите в българското общество. Мисията на Центъра е да развива капацитета вътре в общността, чрез повишаване на образователното ниво на ромските деца и младежи, да развие уменията на самоорганизация на ромската общност, да засили участието на ромите в процеса на вземане на решения. Ключов фактор за социалната интеграция е достъпа до качествено образование и качествени социални и здравни услуги. Ефективната работа с училищата, учители, деца и техните семейства ще доведе до създаването на ново поколение роми с по-високо ниво на образование, което ще отвори нови възможности за работни места и по-добро качество на живот. Равноправното интегриране на ромите в обществото изисква промяна на политики и институционални практики на местно и на национално ниво и реално участие в местните и национални институции за приобщаването на ромите в българското общество. Основни дейности, с които се занимава Център Амалипе, това е мобилна работа, т.е. социалната работа на терен, откриване на случаи, работа по първична интервенция, установяване на първоначален контакт, посредничество между местната общност и институтите,
идентифициране и оценка на потребностите на местната общност, на базата на което се изготвят дейности за превенция и интервенция. Участие в процеса на изготвяне на общински планове за интеграция, посредничество и застъпничество на младите хора, жените и семействата пред държавни, административни и неправителствени организации, превенция на ранните бракове и ранната раждаемост сред младежи, уязвими и малцинствени групи с фокус върху ромските девойки най-вече, създаване на 21 младежки групи за работа с младежи и хора от местни ромски общности в общо 6 общини в страната. По този начин са активизирани над 500 млади хора. Създадени са 21 женски групи в 6 общини в страната и тяхното участие над 200. Създадени са лидерски групи с общ брой участници 224 души. Проведени са обучения за повишаване на местния социален капацитет с местни активисти на територията на 21 населени места в общо 6 общини. Общ брой участници е над 400 души. Проведени са над 25 кампании за повишаване на информативността за достъп до здравни, социални и образователни услуги на ромски младежи и жени. Обхванати са около 4500 души. Проведени общностни дискусии с участието и на представители на местната власт и държавни институции, на социални, здравни и образователни. Участвали са в обсъждането над 1200 души от местната ромска общност. Изготвени профили с цел изготвяне и планиране на дейности, насочени към повишаване на местния социален капацитет. Изготвени и внесени предложения към общини за включване на конкретни дейности, които ще се заложат в общинските планове за изпълнение на Националната стратегия за Република България за интегриране на ромите. Участие на общностни модератори в заседания на обществените съвети към съответните общини. И редица много дейности, с които се опитваме тия хора, преди да излязат вън в Европа, да знаят, че те са български граждани. Нека да си знаят етноса, езика и традициите, но да се научат и на националното и да го ценят. В същото време искам да ви запозная с капитала. За да се постигне развитие на общността е необходимо подходящото използване на тези три вида общностен капитал. Физически капитал, което е с природни, материални и финансови средства. Човешки капитал, по-високото образователно ниво, по-висок здравен статус, говори за развита общност. И социалния капитал, способността на членовете на общността да се мобилизират, организират и самоорганизират за постигане на общи цели. От най-голямо значение за развитието на общността е социалният капитал, тъй като от него зависи използването на другите два вида обществен капитал. Развитието на една общност зависи от способността на хората съвместно да се организират, да използват местните налични ресурси и от уменията им да работят заедно за определяне и постигане на общи интереси и цели. Развита наричаме общност, която има високи нива на обществен капитал, особено на социален капитал. Основната разлика между развита и неразвита общност е по отношение на това, кой взима решенията по възникнал казус. Неразвитата общност, хората чакат някой извън общността да разреши проблема. Докато при развитата общност, хората се самоорганизират, обединяват усилията и ресурсите си и поемат инициатива при справяне с дадените
ситуации. Има, както и в българското общество, така и в ромската общност, три прослойки, които са изключително важни. Една от тях, това е модерния елит в ромската общност. Това са личности и семейства, които притежават общностен капитал. Физически, човешки или социален. Важни са тези части от елита, които притежават човешки и социален капитал. Те могат да използват основните образователни, здравни и социални системи на обществото. Обикновено са добре образовани, постигнали са важни неща в живота си и са добре приети от обществото. Те са в състояние да представят добре интересите на общността пред макрообществото. Много често тези личности и семейства не са авторитет в местната общност, а понякога дори не са приети добре от общността. Често те предпочитат да се разграничават и отделят от местната общност. Затова е важно да се работи с тях за утвърждаването им като авторитет и като модел за подражаване. Както и за това те да не прекъснат връзките си с общността. Втората прослойка, това е средната класа. Или може да ги наречем така развиващи се семейства. Те са мнозинство в общността. Те могат да бъдат активизирани и организирани, за да участват в използването на местните ресурси. Нямат общностен капитал, но се стремят към него и могат да натрупат. Обикновено тази прослойка от ромската общност е включена в основните образователни, здравни и социални системи, но среща трудности при използването им. Например, децата посещават училище, но не получават качествено образование. Отпадат рано от училище и прочее. Повечето хора имат личен лекар, но са здравно неосигурени. Не минават профилактични прегледи и така нататък. Трябва да се работи активно с тази прослойка, която като я включваме в кампании, в дейности на местните групи. Тези две прослойки и взаимодействието между тях са основните двигатели на развитието на общността. Те са движещите сили на общностния мониторинг, но последните не бива да се ограничават само до тях. Третата, която е най-проблемната в страната и може би оттам идват и големите проблеми, там виждаме трудности и самите ние служители в центъра. Определено ви казвам, че аз като циганин, който смятам, че познавам добре тяхната психология, тяхната психика, дори и на мен ми е трудно да работя с тях. Трудно ми е, но това не значи, че трябва да се откажа или да се откаже. Част от нас, така иначе ние ще ги влачим след себе си. Те бягат абсолютно от всеки, те са проблемите. Те са в този кръг, в това тяхно статукво, което не смеят да го пробият. Или ако излезат, то ще за малко и се връщат обратно, защото не са приети. Не са приети, защото са проблемни. Да, после в дискусията може да проведем каквото ви интересува. Това може да, такива въпроси може да ми зададете, но трябва с тази група, колкото и да е трудно, всички да си подадем ръка и да работим заедно, дано нещо да направим. Минаха 25 години, много години минаха, изтървани години, когато можеше нещо да се направи. Защото с една такава група трябва един проект поне от 50 години напред, за да се хванат децата, да се хванат възрастните, но не са виновни само те, а на много наши политици просто те са едно оправдание. Точно тия групи, маргиналите. А какво са те? Маргинализираните семейства, групи,
Това са семейства, които по една или друга причина са изтласкани в покрайнините на общността. Не участват в общностния живот и особено в процесите на вземане на решения. Останалите не искат да контактуват с тях, да се женят, да имат съвместен живот. Обичайно това са най-бедните, живеещи при най-лоши битови условия, страдащи от заболявания. Но по-важно е, че те са отхвърлени от обществото си и върху тях няма механизми на общностно въздействие. Маргинализираните семейства не ползват основните образователни, здравни и социални системи на обществото и не могат да се включат в тях. Например, те са здравно неосигурени и без личен лекар. Децата не са посещавали изобщо училище, детска градина или са го правили за много кратък период. Маргинализирани са тези семейства, групи и общности, които сами по себе си не могат да се организират, да станат част от обществото, общностното развитие. За да се случи това е необходимо външна намеса и подкрепа. Необходим е процес на приобщаване. Общностният мониторинг може да бъде инструмент в тази посока. Тук не знам дали се вижда добре. Това е една снимка, нарочно я сложих, като имам предвид най-вече тази жена, която се вижда отпред. Тази жена, това е в Горна Оряховица. Чували сте за Ало-Ало, измами и прочее, известни в цялата страна. Там работи с тях повече от 2 години. Адски ми беше трудно, но не се отказах. И стигнахме до там, че в центъра, малите, в тяхното училище, им обзаведахме един компютърен кабинет. Тази жена беше с трети незавършен или нещо такова училище. Впоследствие открихме къде е учила, защото самата тя изяви желание да продължи образованието си, да изкара 8-ми клас, да учи компютър и английски. И ние направихме всичко възможно, а всички други млади момичета, които ги виждате там, те са роми, които ги накарахме да дойдат при нас и правиме подобни курсове, образователни, с възрастни и с млади, само и само да продължат. Има специални програми за възрастни, които да си изкарат образованието 8-ми клас, за по-младите до 11-ти клас, но правиме най-елементарните неща, когато излизат поне в Европа, да могат да общуват, да могат да си пишат CV, да могат да си пишат мотивационните писма или да работят с Facebook, да работят с Skype. Това са елементарни неща, които те имат нужда, защото отивайки на извън страната, отивайки където и да е в Европа, тия хора поне от малко трябва да знаят. Та, мисълта ми е, сложих тази жена отпред, защото е над 60 години, която казва, която така нахъсана, аз трябва да науча английски и компютър. Да, вече борави, определено ви казвам, че вече борави и с компютър. Въпреки, че това са единици, но всички ние не трябва да се отказваме от работата с тях. Благодаря ви.